О, да, това е клиното училище. Да. Иконите са много стари, иконостаса също. Фактът, че е най-висока в района. По-висока е от Довара, по-висока е от Конни, както са били правилата тогава. Това е, което прави впечатление. Иначе абсолютно в типичен възрожденски стил. Има всички елементи на възрожденския стил. Как е линото училище, ще видим сега.